12 години кражби. Откраднаха от едно цяло поколение. Наистина ли искаме още 12 години с Борисов? Време е да пенсионираме Борисов и неговите политики. Днес изборът е между застоя и кражбите на Борисов и една променена България. Вие казвахте, че ще краде по 8 милиарда на година от управлението на ГЕРБ, ето ГЕРБ не управляват вече 2 години, къде сте 16 милиарда? В пенсиите на хората, които се увеличиха от 300 лева на 528 лева, в заплатите учителските, в лекарските заплати и в инвестиционната програма е 3%, както винаги е бил. Добре де. А другите 8 милиарда къде са? Сметките не излизат. Ама не излизат сметките, бе, господин Василев. Само за кампания да ги ползвате тези неща. Хубав калкулатор. Господин Петков, само да ни кажете. Асен Василев обясняваше няколко пъти, че от България на година се краде колко по 8 милиарда от управлението на ГЕРБ. Ето, те вече не управляват 2 години. Къде са тези 16 милиарда? Факт, увеличиха се пенсиите, заплатите, но разходите са само половината. Къде са тези 8 милиарда? Нито ще направим коалиция с Бойко Борисов, нито ще направим коалиция с ГЕРБ без Бойко Борисов, нито ще приемем да изтикат на преден план някой с хубаво костюмче, докаран от международната сцена, който да бъде използван като сламен човек за Бойко Борисов и неговото оцеляване. Въпроси, свързани с това, каква е отговорността за турски поток? Каква е отговорността за кюлчетата и за шкафчета? И това прави абсурдни всякакви спекулации, които в момента се ширят, че демократична България се готви да бъде в управление с Бойко Борисов и или пък с ДПС. Какво е чувството да си в едно мнозинство с ДПС? Ние не сме в едно мнозинство в ДПС, освен по отделни теми, по които те преценяват да ни подкрепят. И когато това са правилните теми, както например отнемането на пристанище Росенец от руската компания, което мисля, че всеки български патриот трябва да подкрепя, нали така? Когато това са правилните теми, чувството е, че постигаме важни национални задачи. И когато ги постигаме с голямо мнозинство, това показва силата на българската политическа система и на българското общество, в крайна сметка, да решим тези въпроси, които от десетилетия не можеха да бъдат решени. Демократична България ще ви подкрепи ли? За кое? За новата конституция, за вашия проект. Значи, ние ще вкараме всичките проекти. Няма да има проекта на едните или другите. Че говорите с Христо Иванов. Не, всички идеи ще бъдат, всеки си вкара проекта и ще се обедини върху всички точно. Аз ще ви да пъдам, отговорете на човешки. Това обещание към всички наши избиратели, да не се коалираме с ГЕРБ и ДПС, то е въпрос на ценностна система. Ние няма да си накърниме ценностната система, защото хората, които гласуваха за нас, трябва да знаят, че всеки път, когато гласуват за нас, ние ще си изпълняваме нашето обещание.